Не е тя наистина. Хоп! Да им покажем кой. Дай да им покажем наистина. Колега, как, да спрем с смешките, е, можем да се лигаем безкрайно, както знам. Няма да ви питам. Дай да върнем Саня, бе. Саня си е тук, Саня не е гонена. Няма да ви питаме кой от вас заслужава да бъде втория върнат, защото всеки смята така първо и второ, защото опита ни в Music Idol ни научи, че в тази ситуация много не ви се говори. Нито един от вас няма да може да каже кой знае какво. Ще ви кажа най-важното. Още една жена ще се завърне сред финалистите в Music Idol. Става въпрос за решението на журито. Преди това няма да се правя повече неинтересен. 12-тият финалист в Music Idol 3. Който попълва бройката на хората, които ще пеят в големите концерти. Е! Магдалена, това си ти! Имаш ли какво да кажеш или... Нямам нищо. Как се чувстваш в момента? Не мога да опиш как се чувствам, цялата трепера, ще се побъркам. Всеки момент. Трябва да знаете нещо, уважаеми зрители. Кога имаш рожден ден ти? Днес.